Шестата сфера е сферата на смисъла на духа. Тук човек спира да пита какво имам и започва да пита кой съм. Това е пространството, където срещаме висшият ред, онзи тих вътрешен глас, който знае на къде да вървим. Духовната сфера е невидимата ос на живота, онова, което ни държи цели, когато всичко друго се разпада. Посланието на тази сфера е ясно. Имам право да вярвам и да следвам своят път. Духовността не е в догмите, а в личната връзка с живота, с душата, с това, което наричаме Бог, Вселена или истината. Тук се ражда усещането за предназначение, за вътрешна посока, която не зависи от външният свят. Когато духът е жив, животът има смисъл дори в трудностите. Когато духът е забравен, човек се чувства празен, дори всичко да му е наред. Когато духовната сфера е в дисбаланс, човек губи връзка с вътрешната си опора, започва да търси смисъл отвън, в признанието, в постиженията, в одобрението. Появява се усещане за празнота, за безцелност, за загуба на вдъхновение. Понякога дори болестта и кризата идват, за да ни събудят, да ни върнат към онази част от нас, която знае защо сме тук. Посоката на работа е навътре, към тишината, към това да се научим да чуваме вместо да търсим, да се свържем с духа чрез тишене, молитва, съзерцание и благодарност, да си позволим да вярваме, не насляпо, а от сърце. Да приемем, че живота има своя по-голяма мъдрост и че всяко преживяване служи на растежа ни. Духовността е не да избягаме от света, а да го живеем с осъзнато присъствие. Шестата сфера ни напомня, че когато душата се свърже с духа, пътят става ясен. Смисълът не се търси, той се преживява.